на централния нападател Квад Водуа е съставена от Рик Джонатан, Руан Крус и Бернард Текпете. А тримата футболисти с най-офанзивна роля за гостите днес са Александър Колев, Диего Рапосо и Патрик Уан. Ето го и началото на двубоя, в който се срещат единствените два отбора, които не са губили среща през 2024 година. Всичко това, за да не е допуснат грешка и Лудогорец да отбележи гол. Знаете, класата на Лудогорец е доста сериозна и буквално всеки един момент на невнимание може да бъде наказан. Ето тези моменти днес ще чака Лудогорец. Важно е в една такава ситуация атаката да се развие максимално бързо. Тук естествено говорим от перспективата на шампионите. Удар на Текпете с левия крак. Подаване напред към Серкан Юсин. Той успя да играе с топката. Той и Патрик Лан успяха да се разпише срещу Славия. Александър Колев засича топката 1-0 за Крумовград. 12-ти гол през сезона за гол майстора на гостите. Истински шок за Лудогорец. Точно 12 минути. Което определено ще се съсредоточи още повече погледи върху него. Сега Крумовград атакува. Рапосо продължава към Серкан Юсин. Той шутира 2-0 за Крумовград. Но е маркирана и засада. Много, много кратко тук трябва радостта за гостите. Ето го и центрият удар към вратата. Той бе точно в Янко Георгиев, който се намеси. Вдигат ръце играчите на Георги Дермеджиев към съдията с искане за игра с ръка. Рик Джонатан Лудогорец продължава да кръжи около вратата на Янко Георгиев. Чунете ли към Александър Колев? Праща към Серкан Юсин, решаваща намеса от футболист на Лудогореца. Получи се и удар към Серджио Пат. Даването на Текпете и то бе на близката града. Ето го и сигнала на Валентин Железов. След първото полувреме Крумовград води с 2-0 на Лудогорец. Сон, Педро Нареси, Якоб Петровски, Рик Джонатан, Бернард Текпете, Фад Водуа и Руан Крус. За Крумовград изпълнителите са Янко Георгиев, но е план, така че да видим дали ще имат въздух, както се казва, малко по-жаргонно, за да издържат. Рик Джонатан праща топката във вратата, което означава, че резултатът е намален. Светкавична атака на футболистите на Георги Дерменджиев и едно от попаденията е върнато. Е, говорихме си за този бърз гол и той дойде за Лудогорец. Момент на невнимание, който бе веднага наказан. Иначе в шампионата е отбелязан също така и на Хебър, така че това е очевидно на от любимите жертви на състезателя с номер 7. Точно сега той е в наказателното поле, пада. И какво е решението? Това е дуспа. Се търси изравняване в резултата. Ето двойното, което направи със Сон. И това избутване, което имаше от страна на Лукас Сантана. Кръка си ми се струва, че Лукас Сантана също успя да закачи бразилеца. Разбирам от колегите, че решението е потвърдено. Така че Оливье Вердон срещу Янко Георгиев. Ще има ли равенство в резултата? Точно така. Стража успя да хване ъгъла на централния защитник, но това не бе достатъчно. Лудогорец успява да изравни 56-та минута. За Крумовград са много сериозно оръжие. Не случайно и този отбор е на първо място в първенството по брой такива точни подавания на мач. Момчил Цветанов от такива ситуации обича и да шутира. Прави го, пак успява да парира. Тодор Неделев, Спас Делев и Матиас Тисера съвсем скоро ще се появят в игра. Да, Лудогорец успя да изравни, но това все още не е достатъчно, за да се гарантира шампионската титла. Тя вече изглежда много по-близо, след като орлите повеждат в резултата. Тогава орлите отбелязаха 133 гола в първенството, купата и евротурнирите. Спас Делев, хубаво залъга, успя да дигне въздуха. Джунейд Али, шут на Бернард Текпетей. Янко Георгиев с намеса.
Що се касае и до притежанието на топката, нещата не се различават особено в сравнение с първата част. 60 на 40 в полза на домакините. Пютровски, топката е на десния му крак. През първата част включваше Александър Колев, когато той се изнасяше на десния фланг, топката главно се движеше по земя. Октай Юсеин. И това е автогол! Антон Недялко праща топката в собствената си врата и резултатът е изравнен 89-та минута. Огромен маут. Сон. Пак праща към Вердон. Отново центриране. Тисер успява да играе с топката. Центрирането на Спас Делев. Александър Колев успява да изчисти. А това бележи и края на матча. Лудогорец ще трябва да отложи празненствата, тъй като днес възпитаниците на Георги Дермеджиев завършиха 3 на 3 с Крумовград. Наистина, шеметно